Здравейте на всички! Аз съм Светлана от Веге Търново. Радвам се да ви видя тук. Днес е третата ни лекция от Лекционен март. Първият ни гост беше Христо Христов, познат като Нео Фригано. Вторият ни гост беше Лирон, Бел Добрев. И третият ни гост е Димитър от Веган Холистик, който е активист, веган. И днес ще си поговорим за карнизма. Той ще ви разкаже малко повече за дейностите, които развива. Освен това е част от организацията Action Food. Да. Дават храна на бездомни хора, участват в различни инициативи и ще се запознаете с него. Здрасти всички, аз съм Митко. Благодаря на Любо най-вече, че ни погостува първо в София и пътувахме заедно с него до тук. И сега ни приоти в неговия дом. На Светлана и на всички от Веге Търново. Първо да питам дали се чуваме добре, защото без микрофон. Аз се занимавам с различни неща, различни форми на активизъм вече от доста години. Action Food започнахме 2012 година. Сега миналата година започнахме храна и оръжие в София. Може да сте гледали по BTV, имахме един инцидент, когато ни арестуваха и ни забраниха да раздаваме безплатна веганска храна на бездомните и на бедните. Но след това събрахме пари от дарения и си взехме нов газов котлон и продължихме да го правим. Не знам това дали е добре да го има заснето с камерата. И формата на лекция не знам дали е най-доброто според мен като форма на комуникация, така че за да не се притеснявам да говоря някакви неща пред вас, едно съм някой, който знае повече или участва в повече протести или някакви активистки прояви или каквото и да е. По-скоро искам всичко да протече под формата на дискусия и за да ме улесни още повече, съм приготвил едно клипче, което бях превел на български, има субтитри на български. В него се обяснява какво е карнизма и защо не ни харесва. И след като изгледаме клипчето, ще направя няколко коментари по него. Ще си кажа моята гледна точка, но се надявам да не е повече от половин час, да може след това всеки да задава някакви въпроси и да си говорим помежду си. Първо обаче, ако искате да ме питате някакви неща за това с какво се занимаваме в София, аз и мои приятели, или ако имате някакви въпроси, искате да започнете някаква инициатива подобна на нашите тук в Търново, може сега да попитате или после. По-скоро после хората малко ще се ориентират, ще знаят повече какво искат да попитат след лекцията. Добре, надявам се да останете и след клипчета и наистина да си поговорим повече помежду си. Have you ever wondered why you might eat chicken's wings, but not swan's wings? Beef burgers, but not mouse burgers? Have you ever wondered why you might drink cow's milk, but not pig's milk? And have you ever wondered why you haven't wondered? I never wondered about these things until I had a shocking experience that changed my life forever. Let me explain. In an attempt to understand what had happened to me, I spent years conducting research, which led to a fascinating discovery. What I discovered transformed my worldview, my health, and my happiness, so that today, at 49, I feel better than I did when I was half my age. To help you understand what happened to me, I'd like you to imagine you are a guest at a dinner party, enjoying a delicious beef stew, and your food is so delicious that you ask your host for the recipe. The secret, she replies, is in the meat. You need to use 3 pounds of well-seasoned
Golden Retriever. Now take a moment to reflect on your thoughts and feelings. Chances are, even though the meat itself didn't change at all, your experience of it changed dramatically. So what happened to cause you to have such a strong reaction? That's the question I began asking 25 years ago, after I had a similar experience. Well, sort of. Like many people, I grew up with a dog who I loved, and I also grew up eating meat. And I never thought about how strange it was that while I would never want to eat my dog, I regularly ate the flesh and eggs and dairy of animals who were not terribly different than my dog. They too had feelings and lives that mattered to them. I just never thought about why I ate some animals but not others. I never thought about the inconsistencies in my attitudes and behaviors toward animals, because when I was eating meat, eggs, and dairy, I didn't actually think I was eating animals. Of course, I knew on some level that these products came from individuals who had once been alive. I had that knowing without knowing. But on another level, I just didn't make the connection. It wasn't until I wound up hospitalized after eating bacteria-infested beef that I had a major paradigm shift. After I got sick, just the thought of eating beef disgusted me. In fact, all meat seemed disgusting. And suddenly, I saw meat not as food, but as dead animals. Beef stew seemed no different than golden retriever stew. And as I looked at the world with new eyes, I saw animals' body parts everywhere I turned, lining grocery store shelves, filling trucks bound for the market, spilling off lunch trays, packed in delicatessen freezers. And people everywhere, rational, caring people like myself, were putting these animals' bodies into their mouths as though nothing at all were wrong. I had to understand how I could have gone through my entire life being blind to what was right in front of me, and why nobody I talked to about this was willing to hear what I had to say. It wasn't until 2 decades later, after I had completed my doctoral research on the psychology of eating meat, that I had the answer. And this is what I discovered. It turns out that most of us eat animals not because we need to, or even because we truly wish to, but because we have been conditioned to by a widespread destructive belief system that operates outside our awareness and therefore without our conscious consent. We often assume that only vegans and vegetarians bring their beliefs to the dinner table. But the only reason many of us eat cows but not dogs, for example, is because we do have a belief system when it comes to eating animals. When eating animals is not a necessity, which is the case for many people in the world today, then it is a choice, and choices always stem from beliefs. So what my research uncovered is that there is an invisible belief system that conditions us to eat certain animals. And I named that system carnism. Carnism is universal. In meat-eating cultures around the world, people typically classify only a tiny handful of animals, out of millions of possible species, as edible. All the rest are classified as inedible and disgusting. So even though the type of species consumed changes from culture to culture, members of all cultures tend to find their own choices to be rational, and the choices of other cultures to be disgusting and often even offensive. Carnism is like a vast fog that surrounds, saturates, and shrouds our world. And carnism is a violent system. Meat cannot be procured without violence, and egg and dairy production cause extensive harm to animals. In fact, today, the egg and dairy industries are arguably the most brutal of all carnistic industries. And violent systems such as carnism keep themselves alive by using defense mechanisms, so that rational, humane people participate in irrational, inhumane practices without fully realizing what they are doing. These defenses hide the truth about animal agriculture and distort what little we are able to see, so that we support a system we would likely otherwise find deeply offensive. The primary defense of carnism is denial. Carnism denies the truth by making it invisible.
One way carnism remains invisible is by remaining unnamed, so eating animals appears to be a given rather than a choice. Another way carnism remains invisible is by keeping its victims out of sight, and therefore, conveniently, out of public consciousness. But although we don't see the inner worlds of farmed animals, these individuals are, in fact, sentient, conscious beings. For example, pigs are at least as intelligent as 3-year-old humans. Cows develop deep and lasting bonds with their family and friends. For instance, they may cry and keen for weeks when their babies are forcibly taken from them. Chickens are able to distinguish between 100 different faces of members of their species, and they have 30 different calls to signal types of threats. And scientists have demonstrated that certain fish and crustaceans have intelligence and pain receptors, such that in some places in the world it is now illegal to keep fish in small bowls or to boil lobsters alive. And although we don't see the factories in which animals are turned into food, these so-called farms produce approximately 98% of the meat, eggs, and dairy we eat. In fact, 124,000 farmed animals are slaughtered globally, not every day or even every hour, but every single minute. But think about it. How many of these animals have you seen? Ultimately, hiding the truth about meat, egg, and dairy production from us is what carnism most depends on. So becoming aware of this truth is essential to freeing ourselves from the system. So I'm going to show a 2-minute video of animal factories. Now I know this kind of imagery can be difficult to see, but I encourage you to watch because I believe the empowerment that awareness ultimately brings will be well worth your brief discomfort. And this is feedback I've gotten from thousands of people who have been willing to see through the fog of carnism. Piglets are castrated by workers who cut into their skin and rip out their testicles. Next, the workers chop off their tail. Once pigs have reached market weight, they are sent to slaughter. At the slaughterhouse, pigs are hung upside down and have their throats slit. Improper stunning condemns many pigs to having their throats slit while they are fully conscious and suffering. Because male chicks don't lay eggs and do not grow quickly enough to be raised profitably for meat, they are killed within hours after hatching. The females have it even worse. Workers use a hot blade or laser to remove part of the chick's beaks. At the slaughter plant, the birds are dumped from their crates, then roughly snapped upside down into moving shackles by their fragile legs. They are then pulled across a blade which slices their throats, causing blood to pour from their necks. Calves on dairy farms are dragged away from their mothers and violently killed. The majority of today's dairy cows are confined on factory farms. Workers subject young cows to painful mutilations and amputations. Unreliable stunning practices at the slaughterhouse condemn many cattle to having their throats cut and their limbs hacked off while still alive and conscious. Massive trawling nets indiscriminately drag hundreds of tons of fish and other animals along the ocean floor. They are then tossed on board where the surviving fish either suffocate or are crushed to death. Thank you. I know it's not easy to see that. Fortunately for us, the hard part's over. In fact, thanks to so many people like you who have been willing to see the painful truths about carnism, the meat, egg, and dairy industries have begun to be weakened. So animal agribusinesses have scrambled to restore their profit margins by assuring us that we can eat animals who are happy to be our food, that we can eat so-called humane or bio meat, eggs, and dairy. However, most humanely raised animals live in misery, much as their inhumanely raised counterparts do. And all farmed animals ultimately end up in the very same place.
And humane meat is a concept so absurd as to be an insult to any consumer who pauses to reflect on his or her choices. For instance, most of us would consider it cruel to kill a happy, healthy golden retriever simply because people like the way her legs taste. Yet when the very same thing is done to other animals, we are expected to believe that it's humane. And carnism hides the truth about not only the non-human victims of carnism, but also about the human victims of carnism, us. An animal-based diet, which is what carnism conditions us to follow, has been linked with some of the most prevalent and deadly diseases in the world today. While a plant-based or vegan diet, which is what carnism conditions us to resist, has been shown to prevent and reverse disease, as well as to optimize health and enhance athletic performance. And carnism conditions us to block our awareness and our empathy, qualities that are vital to our own well-being and to the well-being of our world. Another defense is justification. Carnism teaches us to justify eating animals by teaching us to believe that the myths of meat, eggs, and dairy are the facts of meat, eggs, and dairy. In other words, carnism teaches us to believe in the 3 N's of justification. Eating animals is normal, natural, and necessary. And of course, we've heard this all before. Slavery is normal, natural, and necessary. Male dominance is normal, natural, and necessary. Heterosexual supremacy is normal, natural, and necessary. And the myths of carnism are institutionalized. They are supported and promoted by all major social institutions, which in turn transmit them to us. So carnistic bias is embedded within the very foundations of society. And when we are born into an institutionalized system such as carnism, we internalize it. We take into ourselves both the myths and the products of carnism. Inside us, carnism creates a fog in our minds, distorting our perceptions of meat, eggs, dairy, and the animals we eat. For example, carnism teaches us to place animals in rigid categories in our minds, and therefore in our hearts. And carnism teaches us to see farmed animals as objects, as things rather than beings. And carnism teaches us to see farmed animals as abstractions, as lacking any individuality or personality of their own. A pig is a pig, and all pigs are the same. But the fact that carnism needs to use such elaborate defense mechanisms is actually good news. It shows the true vulnerability of the system. Think about it. We care about animals, we care about justice, and we care about the truth. And carnism depends on our not caring, and the system is built on deception. So carnism needs us to do its job for it, to ignore the truth, and to resist the very thing that would set us free: awareness. Awareness is the light that shines through the fog of carnism, illuminating the dark truths the system works so hard to hide from us. Awareness cuts through the cloudy haze in our minds, dispelling the shadow that's been cast on our hearts, and releasing the natural glow of our empathy. Awareness is the greatest threat to carnism, because with awareness, we can make choices that reflect what we authentically think and feel, rather than what we have been taught to think and feel. We can make our choices freely. Without awareness, there is no free choice. And while it's easy to feel that the problem is so big that our individual efforts won't make a difference, or that the system will never change, the truth is that every choice we make does make a difference, to others and to ourselves. And history shows us, again and again,
that awareness opens the door to social transformation. When people of integrity clear their vision, they demand change. And powerful change is happening right now around the world as more and more people are opening their minds and saying no to carnism. The vegan movement, which is the counterpoint to carnism, is one of the fastest growing social justice movements in the world today. Carnism, of course, is fighting back, using misinformation, disinformation, and scare tactics in an attempt to invalidate the vegan message. But despite what carnism wants us to believe, veganism is healing for all of us. The goal of the vegan movement is to create a world based on compassion rather than cruelty, empathy rather than apathy, authenticity rather than dishonesty, justice rather than oppression. So with awareness, we can create a better world for all beings, human and non-human alike. With awareness, we can move beyond carnism. We can reduce and ideally one day eliminate our consumption of meat, eggs, and dairy. We can learn more about carnism and veganism to become more informed consumers and empowered citizens. And one simple thing you can do right now is to share this video with everyone you know. Regardless of what you ate for dinner last night, you become a part of the solution simply by clicking on share. Thank you for helping make carnism visible and for helping make carnism history. Така, бяхме видеото и гледам да не повтарям неща, които вече са казани в видеото. Мисля, че е важно да обърнем внимание на самата дума карнизъм, защо е важно да измисляме нови такива думи. Защото много хора обикновено ти казват, писна ми за всяко нещо, се измислят нови думи, какво значение има дали се наричаш вегетарианец, веган или използваш все повече нови и нови модерни думи. Какъв е смисъл от тях? И отговорът ми е, че всяка една такава дума, която се въвежда в езика, показва един исторически момент, който е назрял, когато вече някаква приемственост от идеи се превръща в нещо, което е по-кохерентно събрано в едно. И, например, думата вегетарианство, знаете ли кога е въведена? Сравнително скоро, през 1847 година, се появява думата вегетарианство. Преди това думата не съществува. Думата веган е въведена през 1944 година, през 20 век. Но това не означава, че преди 19 век не е имало вегетарианци или че не е имало вегани. Просто е дошъл този исторически момент, в който тази история на социални борби за права на животните през 19 век вече, когато е дошла индустриалната революция, започват и експерименти с животни. Месото вече не се добива от убийство на диви животни, има ферми, в които се отглеждат животните. И естествено през 20 век, когато се появяват и промишлените ферми, движението става още по-радикално и се появява и веганството с негова собствена идеология, така да го наречем. И се появява и дума, която да разграничава пълното отхвърляне на всички животински продукти от простото вегетарианство като диета, което изключва само месото. И така че не бива да се страхуваме да използваме нови думи и да ги въвеждаме в езика си. Сега е дошъл момента да въведем и тази нова дума карнизъм.
Някои други хора, като капитан Пол Уотсън от Си Шепърд, използват думата карнивализъм, която е идентична, малко по-дълга. Идеята е, че ако наблягаме само на веганството и на вегетарианството, легитимираме яденето на животни, легитимираме убийството на животни като нещо, което е, както каза доктор Мелани Джой във видеото, нормално, естествено и необходимо. Когато си говорим с хора за вегетарианство, например, обикновено хората се делят на вегетарианци и месоядни. Но тези категории не са правилни, защото месоядно животно или всеядни или хищници, или древопасни, плодоядни, това са категории от биологията, от науката, които показват видовата храна, с която се храни един животински вид. И те нямат нищо общо с личния избор и с рационалните аргументи, които прави човека, като едно мислещо същество, относно това каква диета има и как изобщо функционира в социума си. Така че да се каже, че човек е хищник или всеяден или дори растителнояден, не е правилно, тъй като от друга страна имаме вегетарианство, което всички са наясно, че е някаква система от схващания, от вярвания, от идеи. Тоест, едното е идеология, другото е някаква биологична предпоставеност. И за това или трябва да ги изравним, да боравим с едни и същи категории, да кажем има месоядни хора и растителноядни хора, или да кажем има карнисти, вегетарианци, карнисти и вегани. И мисля, че това е доста добра причина да въведем тази дума в езика си и да използваме в всички сфери на нашето общуване. И много често, когато кажем на някой, че сме вегетарианци или вегани, те отговарят с същите тези защитни механизми на карнизма, за които видяхме във видеото. Ако кажеш, че си вегетарианец или веган, веднага го чувстват като някаква лична нападка към тях. Приемат го много лично и ти казват, че не си прав, че си краен и други подобни определения. Докато ако кажеш, ами аз не ям еди какво си, казваш аз постя или искам храна, която е без месо. Ако те питат защо, казваш ми искам да отслабна или много ми е висок холестерол и те, о да, много хубаво, то така е по-високо да ядеш повече плодове, зеленчуци. Защо става така? Ако кажеш, че си вегетарианец или веган, една реакция, ако кажеш, че просто ядеш растителна храна, е друга реакция. Те реакцията е, че когато кажеш, че не ядеш еди какво си или че ядеш еди какво си, те го приемат като нещо нормално, защото не споменаваш нищо за животни. Ако кажеш, че не ядеш убити животни, ако кажеш, че си вегетарианец или веган, те веднага започват да изпитват вина, че те на практика да умрели животни, а пък ти не го правиш и че ти по някакъв начин ги нападаш лично тях и тяхното достоинство с това, че ти смяташ, че животните не трябва да бъдат убивани за храна и че не трябва да им се взима млякото, яйцата, вълната и прочее. И може да видите как колко детински се държат в такива ситуации. Това е като в детската градина, като примерно момченцето отива при момиченцето и някой му казва ти я харесваш, той казва не я харесвам, обаче всъщност я харесва. И по същия начин, като кажеш на някой ти си карнист, ти ядеш умрели животни, той ти казва не е вярно, не е така. По същия начин, както момчетството казва, не я харесва.
Обаче, ако наистина осъзнава себе си като човек, който има етични принципи, тогава ще каже: не е вярно това, какво ме занимава с глупости, няма да почне да ти казва: не е вярно, ти си еди какъв си, ти искаш да ми отнемеш свободата на избор и прочее. И така, социалната промяна изобщо е такава последица от невидими промени, които се случват в ежедневните действия на милиони хора. И за да не остане неназован карнизма като идеологията, която кара рационални и хуманни хора да вършат абсолютно ирационални и нехуманни неща всеки ден от своя живот, е необходимо да назовем нещата с истинските им имена. Ако няма такива термини, да измислим нови и да ги използваме. Понякога е трудно, защото всяка промяна в някакъв модел, който ти е наложен, а пък този модел е толкова доминиращ и наложен в съзнанието на хората, може да се получи проблем в разбирането, защото съзнанието се свиква с стария модел. Но ако смятаме себе си за вегетарианци и вегани, т.е. използваме някакви такива думи, които да ни дефинират по някакъв начин, значи наш дълг е, така да го кажа, да се опитаме да променим парадигмата и да покажем, че има друг модел, че ние сме водени от ценности, че имаме ценностна система, която включва състраданието, ненасилието и справедливостта, защото веганството до голяма степен е справедливост. Не е справедливо едни да страдат за сметка на други. Също така, нека жертвите да не излизат извън фокуса. Това, което ние имаме като ценностна система, е, че животните са индивиди и че те живеят и са цялостни и завършени същества. Думата индивид се знае от латински, дивид от дивида, което е разделям, а пък и не означава не, форма на отрицание. Тоест индивид означава неразделен, т.е. цялостен. Имаме нещо, което е цяло живо същество, което си има съзнание, има си емоции, има си цел в живота да живее свободно и щастливо, без да му се отнемат тези свободи. А това, което прави карнизма, е да фрагментира цялостното животно, защото след като то бъде убито, т.е. първо му взима живота или разполага с него, докато му го вземе, както е в промишлените ферми, в клетките, всички тези места, където бива затваряни животните. И живото нещо става мъртво. Тялото му се фрагментира, нали, има части от тялото на животното, които се смятат за ядливи, и други части, които са неядливи и се изхвърлят просто. И се сменя името. Това вече не е пресе свинско, не е крава телешко. И абсолютно целият индивид бива разпърчетосен, живото става мъртво, вече нищо не остава от цялото. Аз съм веган вече повече от 10 години, 2005 станах веган, като постоянно съм размишлявал за различни неща, много различни причини, намирал съм взаимовръзки. И в крайна сметка есенцията, това, което мисля, че най-важното за мен да бъда веган, е комуникацията между мен като човек и другите видове. Не някакви рационални, екологични или каквито и да е причини. Именно това, че
аз смятам животните за други видове, с които аз искам да водя ненасилствена комуникация, искам да ги разбера, искам да знам те какво чувстват, искам да знам те колко са интелигентни, как са като друг човек, с който разговаряш. Всяко едно животно си е уникално не само като животински вид, ами като индивидуално животно. Както се показва в видеото ни. Едно от нещата, които карнизма прави, е, че когато имаш куче или котка вкъщи, ти го смяташ за част от семейството, за индивид. Обаче, когато имаш няколко хиляди, да речем, прасета в една свинеферма, на тях им слагат номерчета на ухото и всяко едно е просто номерче и всички прасета са еднакви. Няма индивидуални прасета, но ако някой отиде в тази ферма и освободи едно прасе и ти го доведе до теб и ти го видиш като едно индивидуално прасе, ти започваш да си играеш с него, разбираш колко е интелигентно, как то не е като другите прасета, ами си или някакво по-умно, или по-тъпо прасе, но си като индивиден. И за мен всички животни са такива индивиди. Аз смятам, че ние трябва да се опитаме да ги разберем. А пък, когато се храниш с месо или с мляко или яйца, тогава не мисля, че има ненасилствена комуникация вече с другите видове, защото ти може да си имал ненасилствена